Всеки човек трябва да се информира най-напред кой му е пенсионния фонд. Звъниш на телефоните на НАП с личната си карта, те те идентифицират и проверяваш кой ти е пенсионния фонд. После моят съвет е човека да влезе на сайта на този пенсионен фонд и да се запознае с няколко неща. Първото е, има ли яснота къде инвестира пенсионния фонд и каква е структурата на неговия портфейл. Там може да се ориентирате къде се инвестират тия пари, в какъв тип бизнеси, в какъв тип сектори, в какъв тип държави, какво носят като доходност. Второто, което може да се види, е колко е лесен достъпа до информация, какъв тип услуги можеш да ползваш. Ти можеш да се пенсионираш за по-малко от 15 минути, можеш онлайн да смениш каквото ти се налага, наследници, да влезеш в комуникация. После виж тая компания, нали, какъв тип социална политика има, какъв тип поведение има. Важно е да знаеш кой е фонда и да следиш какво се случва. Съзнателен избор можеш да направиш винаги. В България всяка година действително можеш да смениш фонда си.